ще започнем с превода на наученото, преди да преминем към подходите за определянето на птици. Сега тук имам една такава задачка за вас, която е свързана с представянето на частите на птицата. Дал съм тук два вида птици. Едната е кацана, другата в поле. И ще ви поканя сега с общи усилия да кажете частите на тялото на птицата. Като ще започнем първо с кацаната птица горе. Знаете ли каква е? Син синигър, мисля, че е. Син синигър, точно така. Всеки може да се включи и да казва, като започнем от... Значи, ето тук показвам това какво е. Кажете, какво е темето, т.е. да. Челото какво е? Бяло. Челото е бяло, тук темето е... Много слабо се чува. Темата е синьо, челото е бяло. Добре, после нататък. А примерно в английската литература го наричат яка. Не знам в българската как. Да. Врата е, тъмно син, сиво син. След това гърба тук е също има така кафеникаво син цвят. Опашката. Опашката е синя. Не, не се вижда. Това, което виждате. Да, това пашето е възникало зелено. Точно така. Виждаме част от корема и гърдите, които са... Крутила. Моля? Жълти, да? Жълти ми към зелено. И тази бяла линия на крилата е на кои пера? На макрите. Ами по-скоро на големите надкрилия. И тази бяла ивица. Там, където започват или? Ами по-скоро в края им. Те са на границата между маховите пера и надкрилия. А тук ето, ако кой ще се опита да опише крилата на сойката отдолу, кои крила какви са? Тук така на крилото, кой ще бъде... Кой ще се опита да опише? Тези пера, кои са? Първостепени махови пера. Точно така. Те са сиви. А тези, които седи тук? Второстепените махови пера. Черни с... Да, точно така, добре. С бяло. Добре. И тук така, да. Тази групичка пера, какво ще кажем за нея? Големи и средни. Малки надкрилия, средни надкрилия. Големи надкрилия, средни надкрилия. И малките надкрилия вече са кафеви. И плещите са ето тук, така лута. Изчакахме. Предлагам да започваме.
А къде тук е крилцето? На... Крилцето трябва да се пада ето тук. Така. Благодаря. Да се опитам да продължим нататък. Да, сега преди да говорим за как наблюдаваме птици, първо няколко думи за биноклите, които се наблюдават птиците, защото доста е трудно, когато птиците са далеч, да ги различаваме без бинокъл. Има два вида бинокли. Едните са с така наречените пречупени призми. И те са стандартните бинокли, които виждаме навсякъде. Има и един вид бинокли, които са с прави призми. Те са по-дерен вид, ако може да се каже, съответно по-скъпички. Имат в повечето случаи по-добри качества и също така може да са и водоустойчиви. Въпросът обаче, едните и другите бинокли могат да бъдат предостатъчни, за да можем да наблюдаваме птиците с тях. Важно е какви са параметрите на биноклите повече, отколкото какви са такива с прави призми или с стандартния вид. Като тези стандартните са по-тежки обикновено и по-обемисти, докато другите са по-лекички и по-вместими в по-малки ранички чанти и така нататък. Но най-важно увеличението, обикновено биноклите са с увеличение 10 по 58, по 40, в някои случаи има и по-силни бинокли. Обикновено, когато ако гледате повече птици в гора и такива по-близки пространства, бинокъл 8 по 40 може да ви свърши много добра работа. Ако наблюдавате птици в повече в открити пространства, в водоеми или наблюдавате миграцията на птиците, по-добре да имате бинокъл, който да е 10 по 50, като първата цифра обикновено е. Първата цифра е увеличението, колко пъти увеличава, а втората цифра е широчината на полето. Така важни аспекти, важни параметри са аберациите, остротата и просветеността. Колкото са по-просветени биноклите, толкова по-добре виждате различни аспекти на птиците. Аберациите са свързани с това дали имате фокус в цялото зрително поле или в краищата, се получава изкривяване. При всички случаи се търси една такава доста търси се компромис между цена и качество на биноклите. При всички случаи трябва да се каже, че вас не е необходима цена, която да е. Тоест, при всички случаи не си заслужава да си купувате бинокъл по-скъп от 1000 лева. Може да си намерите бинокъл и за 200-400 лева. По-нататък пак ще говорим за бинокли, когато нали, имате възможност и тръгнете да гледате птици на терен. Може да го дискутираме също и в групата. Но тези основни параметри е добре да ги знаете. Когато наблюдаваме птиците, за да можем да ги определим, принципно птиците са много, много атрактивни, много е голямо забавление, така да ги гледа човек, но ако иска да се обучи и да може да ги определи, трябва много да сте наблюдателни. Не случайно... Чувате ли ме в момента? Да. Да даде за секунда, че е нестабилна връзката. Значи, трябва да сте много внимателни и детайлни в това, което наблюдавате от птиците. Трябва да наблюдавате много обстойно оперението,
но също така размера и формата на птиците. Понякога осветлението е такова или птицата е така застанала, че не можем да я видим в идеалния вид, както я виждаме на снимка. Също така е важно да слушате, когато птицата се обажда или пее. Много често, когато сме в гора, особено не можем да ги видим птиците, пък и на полето, когато се чуваме, че птицата пее, но не можем да я видим къде е, някой храст или някъде другаде. Спокойните птици имат много отличителни песни, ще имаме отделна лекция за песните на птиците. Затова е важно да се слуша по начина, по който се обаждат самите птици. Също така се наблюдава и общото впечатление за птицата, поведението ѝ, как се движи, как лети. Ето, миналия път си говорихме това, че има този гмуркащ полет, кръвливите птици се реят. Примерно евраните, те са в едно семейство с един разрез с братчетата, когато те се придвижват, подскачат. Не е просто и така да ходят по земята. Дълъбите, например. Всички тези особености в поведението, когато се научите да ги наблюдавате птиците, ще ви помагат да ги определяте. Също така е добре да обърнете внимание на местообитанието, в което ги наблюдавате. Някои сходни видове имат различни предпочитания към местообитанието или пък разпространението, примерно някои видове се срещат по-ниско от видовете стърчоопашки, например, други видове се срещат в по-високите планински райони. Също така е много важно, особено сега като сте начинаещи, да се опитвате да рисувате птиците. Не се плашете от това начинание, защото тук съм ви посочила един линк, няма да ви го пускам сега, но ви препоръчвам след лекцията да си го изгледате за един много лесен начин за рисуване на птиците. Рисуването на птиците от една страна ще ви помогне да наблюдавате най-различни детайли, особено когато си мислим за тези части на тялото, които описвахме последната седмица. И по този начин може по-лесно да ги научите. Принципно снимката е хубаво нещо. Правим снимка, пращаме я, определяме си я. Нали, това ще го правим, но самото рисуване ще ви помогне по-лесно да запомните и характерни детайли за птиците. Но също така, когато наблюдаваме птици и когато се научим да ги определяме, в един момент ще разберем, че ако искаме да ги определяме бързо, трябва да гледаме точно специални детайли. Ако знаем какво да гледаме, дори при сходни видове, които трудно се поделят, лесно можем да се ориентираме. Когато говорим за наблюдението и възможността да я видим птицата като цяло, едно от важните неща е големината и позицията на тялото. Само по силует можем да преценим как изглеждат, т.е. към коя група птици може да се отнесе дадена птица. И ето тук има три вида, три силуета. Бихте ли ми предположили на какви видове птици биха били тези силуети на птици? Първото е връбче, второто е кос, третото е... Може би е сива врана. Врана, според мен, да. Да, точно така. Като принципно, когато определяме птиците, така, и когато искаме да сравним някакво птица, особено когато не сме сигурни, си казваме, и обясняваме на някой, казваме големина на връбче, по-малко от връбче, големина на кос, по-голяма от кос, големина на врана, понякога от такива тривиални видове, които знаем как изглеждат и дори по силует и по размер, можем да използваме, за да си помагаме при определянето. Птиците в полет също имат различни силуети. Сега няма да ви карам да познавате всички силуети на птици, които са тук, но тези, които са най-лесните, са селската. Лясурща. Да. Втората е върна пак. Точно така. А третото, може би е черешарка на мен, на това ми прилича.
Ами по-скоро е овчарка, но да, тип птица, която се храни с семена. Това също, това е, би трябвало, както гледам силуета, да е рибарка. Тук имаме две гърбливи птици. Да. Така малко може да се спекулира с начина, по който са представени, но тази може да е тъпикул блатар или малък корел. Другата може да е... може да е усояв. Летящата птица с изпънати назад крака и с вита шия и дълга човка е обикновено силуетна чапла, независимо от какъв вид чапла. Това е характерно за чаплите, че се свиват врата, когато летят, и лесно може да ги различим от щъркелите, които си летят пак с щъркнали назад крака, но с изправена шия. И тук така имаме една ръбчоподобна птичка също. Така че по силуета, когато ги наблюдаваме много птиците, можем да се научим поне да качествим към коя група се отнасят, дори когато няма добро осветление и виждаме само черен силует. С гърбливите птици това е много показателно. Вече когато говорим за различните групи птици по-нататък, ще се помняме различните силуети на гърбливите птици. Обикновено много рядко гърбливите птици можем да ги видим в кацнали. Повечето ги наблюдаваме в поле, затова е много важно да следим техни, т.е. да знаем как изглеждат като силует. Като орлите обикновено имат широки криле и големи, с вече зависимост от вида по-дълги или по-късни опашки. Мишеловите обикновено имат по-къси и по-компактни криле. Ястребите имат в сравнение с тялото доста къси криле и издължена опашка назад, но крилете им са широки, за разлика от полите, които имат подобен силует, но крилете им са дълги и са повидни. Миналия път си говорихме за човките малко и аз искам тук пак да ви припомня от една точка на това, как когато определяме птиците, че насекомоядните птици имат по такива нежни клюнове, за зърноядните птици е по-характерно да им са по-широки клюновете, за птиците, които пресяват, ако мога така да кажа, водата, за да си хващат някакви живи организми или да късат растенията, човките може да са широки и като лопати. Гръбливите птици имат доострен клюн. Всички тези неща, когато наблюдавате птицата, всички тези елементи, когато наблюдавате птицата, се опитвате да ги нарисувате. Може да си представите точно как изглежда птицата. Опашките също са важни. Понякога опашката е от ключово значение да разберем какъв е вида птица. И всеки би познал опашката на селската лястовица. Това опашка, тази опашка може да бъде на кълвач, и също така може да бъде на екипатилишият, на тази очевидна опашка. Това е опашката на фракта. Като когато наблюдаваме птиците, също трябва да имаме предвид и някои други особености. Понякога птиците имат различно оперение в възрастта. Някой път младите птици имат различно оперение от възрастните. Например, когато говорим за египетския свят, младите птици са изцяло тъмни, докато възрастните са приличат на щъркели, бели с черни макови пера. Също и при лебедите. Знаете, че младите лебеди са едни такива сиво кафеви, като грозни патета, така им викат. Възрастните птици са бели. Също така по
какво могат да се различават видовете птици. Най-лесният пример за това са зеленоглавите патици. Знаете, че те са доста пъсти и мъжките, а пъченцата е шафеникава. Но също така има и сезонни вариации. Тук така на тази снимка виждате речната чайка, която вече навлиза от зимно оперение в брачно оперение. За този вид птица е характерно, че тя има тъмна глава, част от челото и отгоре главата са тъмни, будите, но през зимния период всъщност цялата глава остава бяла и само има едно черно петно за окото. И тук може да видите три вариации на птици, които вече преминават от зимно в брачно оперение, като до тази снимка е направена в края на февруари и сигурно вече самите птици са абсолютно с брачно оперение. Също така има подвидове, които са има нюанси към тях, определителите създават един-два подвида на някои видове, наистина имат много подвидове, но това е вече, дето се казва, материал за напреднали. Когато се научим основно да разпознаваме птиците, по-нататък можем да гледам в детайли специални подвидове. Не всички видове имат такива, но, например, сърчоопашките имат доста подвидове. Преди малко споменах по отношение на обажданията на песните. Когато наблюдаваме или когато слушаме птиците в гората, трябва да първо да си зададем въпрос дали се обажда само или пее. И вече тук може да се дава и повече качествена оценка на това как пее, в каква тоналност, дали са серийни или единични обаждания, в какъв времеви период пее. Това са все специфични елементи, когато говорим за песни на птици. Отделно ще говорим за това. И тъй като ние сме в началото на гнездовия период и тъй като вече започваме да наблюдаваме по-професионално птиците около нас, трябва да знаем, че това дали една птица гнезди или не, не винаги е свързана с това да намерим гнездо с малки или пък гнездо с яйца. И не винаги е наложително да разберете дали птицата гнезди някъде около вас или там, където се намирате, че трябва непременно да и намерите гнездото, да стигнете до гнездото. Това дори не е препоръчително, за да не безпокоите птиците, но си има една скала, която е приета и се нарича степен на достоверност на гнездене. Като най-ниската степен на достоверност на гнездене, това е възможното гнездене и то е свързано с това да наблюдавате даден вид птица през размножителния период в подстоящо за гнездене биотоп на местно питание. Когато видите в Южния парк в няколко от езерата зеленоглави патици по това време, ще може с голяма сигурност да кажете да, може би те гнездят тук. А също така, когато се разходите в парка и слушате пеещи посове, дроздове, чинки, червеногръдки, това също е индикация, че вероятно е гнездят в този район. Вече има следваща степен на достоверност е твърде вероятното гнездене, където вече има повече елементи на това да сте сигурни, че птиците гнездят. Виждате двойка вече или пък наблюдавате демонстрация на вида на заета територия неколкократно. Също така наблюдавате брачни игри или посещаване на вероятно гнездово място, полети за смяна на партньорите, преминати не прояви на тревога, подказващи наличие. Да, ще ми изключат пак и
следващия път може би ще имаме по-постоянна платформа за за нашите срещи, но това все още го значи, демонстриране на вече наличие на матилно петно, строеж на гнездо или изкопаване на гнездова камера. Сигурното гнездене вече, когато виждаме птиците са много, много разтревожени или пък видим невитящи малки, празно гнездо, пренасене на храна за малките, възрастни птици, често посещаващи незастъпни места. Така че всички тези елементи трябва да ги наблюдаваме, за да можем да преценим дали птицата, която наблюдаваме, е настояща или не в нашия район, особено сега, когато е и районът на полетната миграция. Припомням ви, че различните видове птици, групи птици имат различни полети и също така летят на различни, т.е. когато или летят поединично, или образуват ята, които може да са най-различни, хаотични ята, като прищъркелите, мрежовидни, като прискорците, дъговидни, пеликаните летят по този начин, кормораните пък летят по този начин, като пелен и клиновидно жеравите летят по този начин. Методи за наблюдение и преброяване на птиците. Принципно, след като сме наблюдавали птиците, обикновено го правим или в рамките на някакви методи за някакви мониторингови схеми, или пък за собствено. Когато правим проучвания, прилагаме или пълно броене на птиците в дадена територия, или представителна избавка чрез посещение на пробна площадка, като използваме точково наблюдение или наблюдение чрез контекст. Точковото наблюдение, когато застанете на едно място, примерно тук, и наблюдавате всички птици и записвате всички видове птици, които се намират във вашето зрително поле. Докато при трансектното наблюдение вървите по определен маршрут, по определен трансект, и през 200 метра спирате, записвате птиците, които виждате и продължавате така да поминете целия трансект. Броите птиците пряко, тези птици, които ги виждате, или преброявате също така и птиците, които чувате да пеят, да ги познавате по себе. Когато птиците летят на ята, има особености. Ятата птици могат да бъдат само от един вид, могат да бъдат и смесени ята, като примерно това ято тук е смесено ято от щъркели и пеликани, за да може да ги познаете, да видите дали ето това, например, е щъркел, виждате отпред, че търчи шията с клюна и отзад краката, докато пеликана отпред търчи шия с клюн, голям клюн масиран на пеликана, но няма търчащи крака. И особено това е важно по време на миграция, когато се гледат птиците, защото такива отличителни белези могат да ви позволят бързо да разпознаете двата вида и да ги подброите. Обикновено птиците, когато летят в смесени ята, или пък когато се концентрират в водоемите като смесени ята, както е тук, с лави, потапници се виждат тук, има и други видове. Тогава се прилагат два метода. Ето единият е да се броят птиците, двама души да броят всеки отделен вид птица, или пък един човек да брои различните видове, като втори човек да записва, като един човек казва, нали, преброителя, който казва две кръглави потапници, три зеленоглави потапници, после още две кръглави, пчелата потапница е тук. И по този начин този човек, който е до него, записва обикновено, това го прилагаме много често по време на среднодневни преброявания. Също така, когато имате такива големи ята птици, дори по време на миграция, е много трудно да се изброят една по една птици.
си. И тогава се прилагат други техники на наслагване, които също са важни да се работят. Изброяват се примерно 10 птици и тези 10 птици започват да се наслагват върху ятото, така че да се брои по десетки. Вече ако има яйца от хиляди птици, започват, може да се премине на стотици по метода на наслагването. Като трябва да се внимава, ятото трябва да бъде малко или много с една и съща плътност, иначе стават грешки. Но това също са техники, които все още няма да достигнем до тях, но може би по-нататък. Много е важно, когато правим наблюдение и наблюдаваме птиците, да си водим записки. По принцип, записките, които се водят, имат точно определено значение. Освен за своя собствена необходимост, може да допринася за изготвянето на класи на разпространения, на също така мониторинг на видовете, така че да се изясни промени в тяхното разпространение и също така и численост, за определене на видови списъци, идентифициране на потенциални орнитологично важни места или пък съвременяване на информацията за тях, определене на интересни места за екотуризъм и също така мониторинг на състоянието на местообитанията, както и мониторинга на обикновените видове. Някой беше казал, че на миналото е участвал в мониторинга на обикновените видове. И всъщност, когато говорим за записване, въпросът е какво записваме. Моля? Какво записваме? По принцип, когато водим записки за птици, има някои задължителни неща, които записваме. И това са мястото, датата и часа и името на наблюдателя, също така и какво е времето. Много е важно да може да се запише името на вида, т.е. да се определите вида птица, който наблюдавате, в какъв брой и също така какъв е статусът на пребиваване, ако е гнездещ, ако е мигриращ или зимуващ. Също така, когато се записват информацията за птиците, се записват всички видове, не само интересните, защото не се знае какво се случи в бъдеще. Понякога най-обикновените видове всъщност са много добър индикатор за промяна на средата. Ако някои специфични проучвания се описва вида на местообитанието, разстоянието от наблюдателя. Обикновено записките се водят в дневник и така е било много дълги години. Сега напоследък вече от няколко години се водим записките в компютърна база данни и всъщност много хора ползват приложението SmartBird Pro за събиране на биологични данни. Самото приложение може да събира данни за птици, за земноводни влечуги, за бозайници, за бял щъркел, за защитени възкръбначни, за защитени растения, включително и за заплахи. Като това е първата и най-обхватната систематизирана база данни в България за наблюдение на първи наблюдения на птици. В нея участват страшно много хора. Там данните на всички участници се пазят на сигурно място. И всъщност, когато човек ги нанася в момента на наблюдението, спестява доста време, а също така спестява и намалява и риска за грешки. Самото приложение е налично от Google Play, може да бъде инсталирано много лесно на мобилно устройство под Android. И там да записвате всяко наблюдавано от вас диво животно, ако може да го разпознаете, разбира се, това е едно от условията за участие. Като данните, всъщност в самото приложение се записват всички наблюдения, които вие поставяте с точно. Самото приложение, когато си го инсталирате на телефона, може да го инсталирате на таблет, всъщност ви показва в реално време къде се намирате и всъщност докато вие вървите по вашия трансект,
той ви изчертава пътя, по който сте минали и ви го визуализира също така на картата. Виждате Google карта, но може да имате и друга карта като подложка. Както ви казах, наблюденията се нанасят с точни географски координации и се запазват в екселски таблици. Като какво представлява формата? Отначало, когато я включите, за да може да работите с нея, трябва да си посочите източника за нанасяне на данни. Това е списък, от който вие си избирате, дали в някакъв мониторинг участвате или не. Мястото, където се намирате, трябва да покажете, и това са две полета, които задължително трябва да се попълнят, за да може да продължите. Като данните за птиците са основни и допълнителни, основните задължителни данни, които трябва да попълните, за да продължите и да може да запишете записа, това е името на птицата и също така броя. Това са двете задължителни полета. Като името е дадено в падащо меню. Когато започвате да го пишете, с първите букви се появява по-къс списък, от който може да изберете. Можете, ако знаете латинските имена на птиците, да запишете на латински имена. Ако знаете българските имена, на български имена, може да запишете както ви е по-удобно. Но е направено по този начин, за да не се правят грешки в изпитването на местата. Вече тук има такива елементи, като тук, където се посочва статус на пребиваване, поведението може да се покаже. А допълнителната информация, свързана с нанасянето на данни за птици, е свързана, ако сте намерили умряла птица, също така с открито гнездо, ако сте наблюдавали открито гнездо, за неползване, а също така има и възможност да се нанасят бележки. След може да напишете каквото искате, което сметнете за важно. Също така е възможно да направите и снимка, примерно на местообитанието или на птицата през телефона си. Някои колеги го ползват и някои хора го ползват, аз не го ползвам, но правя снимки отделно. Но тази опция съществува. Като също така други форми за записване на птици, примерно когато се прави мониторинг на водолюбиви птици във влажни зони, често се използва за средноземното преброяване. Само се задават имената на птиците и бройката, като има възможност да прибавяте. И това, което ви казах, на един човек, който брои и казва зеленоглава патика, 5, после 10, после друг вид. Човека, който записва, но в самото приложение може да ги прибавя с символ плюс и всъщност да получи крайната бройка, т.е. съвсем спокойно и този метод на броене може да се използва, когато се правят записи на птици. По друг начин изглежда формата за описание на гнездата на бял щъркел, която също е вътре. И което е важно да се каже, че няма нужда да излизате от приложението, а може в самото приложение да сменяте типа наблюдение. Дали искате да наблюдавате птици, или пък искате да записвате птици в влажни зони, или пък бял щъркел, но изобщо на обикновените видове също има своя форма. Също така има отделни форми, които са различни. Това е формата за земноводни зачуги. Така че само с включване на формите може да влизате в различни опции да нанасяте данни не само за птици, за други животни. Като всъщност, когато приключите вашето наблюдение и го завършите и запишете, на екрана ви се появява, че имате един списък с наблюдения за качване. Като може този списък, тези наблюдения да си ги експортирате за вас и след това да си ги изпратите на електронната поща.
а също така може директно да ги качите в системата SmartBird и там да си ги разглеждате, да си ги редактирате и да, да работите с тях. Като отделно, по-нататък ще направим конкретна лекция, може би доста по-нататък за това, за различни детайли, как се работи с SmartBird. Но за момента това е информацията, която имаме за днес, като лекция. И всъщност седмичното предизвикателство е свързано с това, което днес ви представих. То е свързано с два аспекта. Наблюдението на птиците, да извършвате наблюдение, също така и да инсталирате мобилното приложение SmartBird Pro на телефона си и да се включите в инициативата Urban Birding, за която ви пуснах едно съобщение миналата седмица. Всъщност самата инициатива представлява възможност, когато докато седите вкъщи, ако седите вкъщи и не ви се налага да ходите навън на работа, трябва вкъщи да си работите, да отделите някакво време през деня, може би сутринта или когато ви е удобно, и да огледате и да запишете какви птици виждате от вашия балкон, във вашия двор или от прозореца. И стартирахме тази инициатива заради самото извънредно положение и необходимостта хората, т.е. наложените карантинни мерки, хората да се стоят вкъщи. Като смятаме, че по този начин ще им дадем някаква възможност да се почувстват малко по-добре, защото непрекъснато стоене вкъщи не е много здравословно. За да се включите в самата инициатива, най-добре е да прочетете подробно инструкциите на сайта, който съм видяла тук, след като приключи лекцията, ще кача пак PDF презентацията в групата, така че ще може да си използвате линкто там, да си инсталирате мобилното приложение от Google Play, както ви каза, като инструкция за това как да въвеждате данните, поне за Urban Birding, много бързо спретната, основните неща, които ви разказах, може да изгледате на видеоклипче, което ще намерите на този линк. През седмицата, която ни предстои до следващото обучение, въвеждайте ежедневно данните в мобилното приложение. Може да видите един или два вида птици, това няма значение. Важно е всеки ден да си правите такова наблюдение. Докато наблюдавате птиците, изберете си някоя, може би, която най-често ви посещава и най-ви е интересна. Нарисувайте я по начина, по който е посочено в клипчето, което е чийто линк съм ви дала по-рано в презентацията. Не е много трудно. И споделете рисунката в групата. И вече като към края, примерно следващата сряда, на базата на вашите ежедневни наблюдения, какви птици има около вас, направете списък на видовете и споделете вашия списък с останалите участници. Ако може да направите снимки на птиците, които виждате около вас, пак ще е интересно на всички да споделите какви видове птици живеят около вас. Ако имате въпроси, ако имате неопределени видове птици, също може да ги споделите. Като следващата тема всъщност вече ще започнем, т.е. тук ще прекъснем малко с общите теми за птиците и ще започнем да изучаваме различните видове птици. Като следващата сряда ще започнем с птиците на населените места. Така че се надявам това седмично предизвикателство да ви е полезно като подготовка за следващата лекция. И ще ви помоля да не забравяте да си запишете, т.е. да си попълните формата за оценка след самата лекция. Така че това е от мен към момента.
И тук идва момента на